аз съм BGamer. Знам, че не ми пише името в YouTube, пише Чавдар Генов. Това ми е истинското име. После не знаех как да го сменя, все едно. Тук съм си написал един нов свят. Не съм го играл, сега почвам. Предишния път не ми зареди, така че не знам сега дали ще зареди. Да. Така, трябваше да спра на пауза клипа, защото заби, но ето... лагва нещо. Седно. Много лаги. Да. Ако някой иска да ме види скина, да. Подхожда на името ми. Да съберем малко листа. И ако питате, да, наистина толкова тъмен екрана. И защо? И аз не знам. Да съберем малко дърво. Леле. Постижението от събиране на дърво не се ли взима, когато събираш брадо? Седно. Само да проверя колко е клипа. Добре. В описанието ще напиша скайпа ми, ако някой иска да говори с мен за нещо. Да сваля някоя игра. Може би утре или днес ще снимам и друг клип на Джентълмен, не помня какво. Натиска вместо напред инвентар. Да, аз съм нов в Майнкрафт и затова така ми става. Гадост! Защо? Добре. Толкова дърво мисля, че ми стига. Да направим един крафтинг тейбъл. Но... Оп! Много странно. Какво? Да не ми се оголе... Мисля, че получих повече дърво. What the fuck? Седма. Получих повече дърво. Какво като? Това е супер. Трябва ми и още едно дърво. Така. Да, пръчки. Точно. Ако някой ми се обади с Skype, може да играе с мен в Майнкрафт. Само да кажа. Тоест, ако иска да не го карам на сила. Да вземем крафтинг тейбъл.
един меч. Ако чувате някаква музика, пак да кажа, това от филмчето на брат ми. Да не се чудите какво е. Точно ми стига за една брадва. Даже имаме повече. Много повече. Така. Какво? Защо? Стига де. Не ми пука, ще го направя. Е така. Ето дървена брадва. Така. За сега само това. Без да искам ги фърлих. Така. Да вземем крафтинг тейбъл. Какво? Да, лаги, защото е минала версия. Аз не намерих по-новата в Замунда. Така че... Тък мислих, че се оправя. Пишете другия път дали искате да направя къща на дърво или... Вие си решете. Защото аз не знам дали ще съм в другия клип в джунглата после. Май нямам друг избор. Защото ми изглежда, че това е остров. Да, спавнуваме на остров. Я вижте. Да, и аз естествено не мога да го взема. Пещера. Нямам кирка. Що аз не взема да си направя? Така. Има пъчка. Гадост. Добре, аз ще си направя още 4 пръчки. Така. Слагаме ги тук. Ако не съм се чувал, значи защото съм говорил много, ама много леко. Операторът ми го каза. Тоест, аз нямам оператор. Седна. Така. Стига де. Стига де. Ще направя така. Добре, кирка. Време за копаене, постижение. Аз после мисля да си правя ферма. Добре, една лопата ще си направя. Що не? Така. Брат ми май повтори каквото казваш. Седем. Извинете, бъркам копчетата, с кое се взима. Тоест дали ще мога да го вземе? Наистина май ще трябва да правя къща на дърво. Аз не съм много добър в катеренето. Стига, дори не мога да се покатеря. И аз не съм сигурен дали ще влизам в сървъри, защото постоянно ме изхвърля.
Дърво ме спаси. Джангъл нещо си. Можете да ме подсетите за някои рецепти в Майнкрафт, защото аз много, как да ви кажа, просто много ги не знам. Знам само как да си направя брадва и тия. Брони не знам как. Пък аз си имам и друго име в Майнкрафт, няма да го казвам. И ако някой влезе с BigGamer, да ги в някой сервер, да знаете, че не съм аз, защото аз си влизам с друго име. Тоест той не ме пуска още с това име, но... Да, и тази песен вече ме дразни, която е пуснал брат ми. Чакайте малко да усиля звука, че... Така. Я да видя. Не се чува. What? Сигурно не съм пуснал звука в играта. И сега ще видя. Настройки. Така ще го остава, да видим дали ще чува. Не. What? 7. Толкова дърво ми стига. Мисля, че... Не съм сигурен. Мисля, че ни трябва полянка, за да си направим къща или нещо като равен пясък. Пуснало ме на много неподходящо място. Извинете, че се загледах по тази песен, къде брат ми пуска. Ако не знаете, той е на година и нещо. И се стъмнява. Лели. Яко съм го загазил. Я да си направя една дупчица. Казах го много дебилно. Дупчица. Няма да ми стигне за печка, която да направя торчове. Ще сложа така и ще копая за още. Доста време вече чаках да се зарежда и доста време чаках този клип. Май не виждате хубаво. Ето вие нищо не виждате. Добре, ще спра като стане ден.